Тя в спортния календар на община Бургас за 8 поредна година. Тази година имаме може би над 900 участника. Идеята е ясна, виждате какъв спортен празник се получава. В крайна сметка това е идеята на тези масови бягания, не толкова да състезаваме помежду си, колкото наистина се забавляваме. Виждам, че има поне 200 деца, което пък е най-хубавото. Пожелавам успех на всички, поздравления за организаторите, разбира се, ние винаги ще ги подкрепяме. Се надяваме едно хубаво бягане днес, всеки да постигне резултата, който се е наумил и така. През ноември предстои пък маратон Бургас, който ще бъде финалния кръг от 4-те най-големи маратона в България. Вече имаме сертифицирано трасе официално в маратон Бургас. Очакваме там може би над 1500 до 2000 участника на 9 ноември, последния маратон в България за годината. Разпознаваеми ли са този тип състезания? Този тип състезания стават все по-масови всяка година. За справка миналата година имаше около 600 участника, сега имаме 900. Предполагам, че до година ще бъдат около 1200. Дори организаторите бяха принудени да спрат регистрациите, защото в крайна сметка има капацитет трасета. Колко са по две трасета, доколкото разбрах? Да, имаме добро утро. Имаме 10 км, имаме 5 км трасе, така че се надявам наистина на едно страхотно деяние.